Ако ти тепърва стартираш или имаш бизнес от немалко време, обаче не е от тези готените, с висок брой продажби, бързо развиващи се, то ти трябва да станеш добър в продажбите. През последните 10 години доста хората стават все по-заети с продуктивни или не чак толкова продуктивни неща и започва всеки да има по-голяма преференция към онлайн продажбите. Защо? Защото могат да бъдат в колата, крайният клиент може да бъде в офис, в къщи, навсякъде. С идеята той да спести време, да отиде до офиса, да отиде до съответното място, където трябва да се срещне с дадения човек или търговец. И затова всеки един вече предпочита основно всичко да се случва онлайн. И най-вече, когато става дума за онлайн курсове, менторски програми, например, или неща от този сорт. И също с навлизането на онлайн продажбите, информацията, която хората са използвали още при 20, 30, 40 години, става достъпна сега, което поражда какъв проблем? Че стари техники, тактики, които хората те първа виждат и си мислят, че работят, влизат в фирми или започнат да продават за себе си и после се чудят защо имат под 40 или 30% на успеваемост на затворени сделки, което е основната причина всеки да стои в този затвор, което е немалък проблем, засягащ българският пазар в момента, както и чуждестранният, разбира се. И това беше горе-долу ситуацията с немалко клиенти и техните продажбени екипи преди да започнем да работим с тях. Съответно, в края на деня проблемът не е в продукт, не е поредната маркетингова кампания, не е дори и сервис деливерито. Това е продажбеният процес. Как твоят екип представлява теб? Дали всеки ден той излиза на боксовия ринг да побеждава опонентите си, той излиза като съветник да им помогне да вземат възможно най-доброто решение спрямо тяхната ситуация. Без значение дали това означава те да купят продукта или услугата или да не купуват. И това е основният фактор, който различава не толкова успешните бизнеси от супер успешните бизнеси.